за техните деца Мемет и Орхан от Поморие. Истинските хора никога не се пречупват. Усмихват ме, ръка подават, а вътре в себе си го мразят. Но Амет си мълчи и гледа кой е истински, кой се прави. До него Фатме вярно крачи, а Мемет и Орхан са неговата сила. Днес с тебе заради парите, утре няма да те потърсят. Коли, пари, скъп живот събират много фалшив народ. Приятел ти е всеки, щом имаш пари. Всички викат, брат ми си ти. Но останеш ли без нищо един ден, изчезват бързо, няма ги до теб. Амет върви напред с чест, до него Фатме във всеки ден. Мемет и Орхан са неговата гордост, семейството е най-голямата му сила. Когато нямах нищо в живота, никой не звънеше на телефона. Днес ме търсят за интерес, но вече знам кой какъв е. Много хора носят маски, говорят хубаво, а после лъжат. Искат Амет да видят слаб, но той се изправя пак и пак. Парите идват и си тръгват, но истинският човек остава. А Фатме, Мемет и Орхан са богатството на Амет завинаги. Приятел ти е всеки, щом имаш пари. Всички викат, брат ми си ти. Но малко хора остават до края и точно тях човек не забравя. Днес Амет върви с чест, до него Фатме